Кофеин. С Алекс и Момчил. Сутрешното шоу по Радио FM+. Бях кремиковци, сега съм в БДЖ, но в историята май отиват вече те. И стачки и протести няма как да ги спасят. Ще бъда смел, ще търся, но за мене път бях машинист, макар вишист. Локомотива толкова стар бе моят най-добър другар. И карах влака с пълна мощ и смени давах всяка нощ. Бях машиниста, който иска БДЖ да промени. Бях машинист, макар вишист. Това бе моя детска сбъдната мечта. Ала скоро идва край, оставка ще подавам май. Ще се наложи другаде да търся своя трудов рай. Бях машинист, макар вишист. Локомотива толкова стар бе моят най-добър другар. И карах влака с пълна мощ и смени давах всяка нощ. Бях машинист, бях машинист. Кофеин с Алекс и Момчил. Най-усмихнатото сутрешно шоу.